Здравейте хора, аз съм Minecraft BG и днес ще снимам в един мап с FNAF Mangle and Foxy BG. О, сериозно ли, Лава? Много смешно от твоя страна. Здравейте! Какво правиш пък сега? Yes, мрази, вилиджай такива. Добре. Да. Слизаш ли? Да. Чакай ме. Само да махна. Готово, хайде на къде е сега? Тази къща. Изчезвай, бе! Тъпко такъв. Не го е срам. Това е нещо като снежна къща. И защо тук не е достроена? Чакай, сега ще видя. Я? Ето, Къде да знам? сигурно снегът се е разтопил. Чухте, че запали нещо? FNAF Mangle and Foxy BG! Да видя тази. Ще спреш ли? Да. Стига това TNT! О, майко мила. Ей, внимателно с кучето! То е невинно. То е добре. Да, твой стил е да слагаш TNT. Да? Трябваше да го очаквам. Ето дадох ми месо. О, супер! Това майче е нещо като автобус ли? Къща автобус. Я да видя. Ето. Прилича ми леко на автобус. О, спри с това TNT! О, кошечка мили. Нима! Опа! Опа! Леле, майко мила. Снимай ме как се разделям на прощалката. Къде? О, добре, снимам, снимам. Юпи! Не, голямо юпи. Аз ще скоча във водата. Скочи. Чувам те. Ауч. Ах ти! Ах ти, малка хитрушо! Юпи! Ах ти, ще видиш ти. Юпи! Кое? Това. Кое? Това. Кое? Ето това. Откъде да знам? Спайдърмен с корона? Така ми прилича на Спайдърмен с корона. О, леле майко, пак ли с това TNT? Да. Това е като... Боже мили. Спри вече с това. Добре, а това какво е? Откъде? Здравей! Ставаме. С зомби пигмени. И зомбита отзад. Така ли? Да, много супер. Какво? За теб. Какво? Аз не съм няма да избера. Къде е излезнал, бе? Всичко ли ще палиш? Да. Той ми даде златен меч. Че какво друго да ти даде? Не знам. Не. Такъв зомби кон. И този свят на нищо не прилича. Благодарение на теб. Да.
Виждаш ли ме? Снимай ме. Снимам те. Юпи! Какво? Нищо. Ах ти, FNAF Mangle and Foxy БГ. Ах ти бе. Всичко ли сега ще чупиш? Да, забавно е. Добре, и аз ще се включа. Към купона. Чакай, искам и аз. Майнкрафт БГ. Вече го направихме на уидър? Ли сериозно? О, майко ми. Ще забием изглежда с уидъра. Не, няма, остави го да виж кучето! Видях! Гледай! Уидър. Ти ли го направи нощ? Не, той когато тук прави така. Вече знам, ще го имам предвид. Гледай. Безсрамно. Дай ми права. Права ли? Да, една секунда. Само да се свети. Влизам в настройки. Опс. Получих права на оператор. Дай да го снимам. Готово. Така? За спомен от този разрушителен ден. Вижте го как се върти. Как се върти? Защо ли се върти? Не знам. Моквай бе. Тихо. Абе. И Ендър дракон ли, сериозно? Да. О, майко мила. Той няма някъде. Да, виждам го. Лело, тук ми изглежда на оранжев. Да, докато се стълнува. Отлетя към залеза. Ще го направя ден. Видя го. Снимам го как излита към залеза. Още ме води, бе. И къде има крипър? Ето го, чакай, да го видях, май го убихме. Не, тук е. Не пипай. Кончето! Гадам! Удара ме оцели. Да? Като подпалих... Защо скелета не гори? Не знам. Стана нощ отново. Не, просто заради удара е така. Мрачно. Лелето, небето е черно. Аз съм на... В момента знаеш, че съм на Survivor. Сериозно? Да, удари ме. Без меч. Вярвам. Без меч. Все пак, удари ме. Добре, вярвам ти. Аз ще съм ти пазителят. Скри се! Бегай от тая къща! Това правя. Не! Бегай! Има ограда. Чакай, отивам. Безсрамник, не ми
Какво ми биеш момичето? Ти бездамник. Даде вилиджери, за да го заблудят. Виж? Чакай, че ми бъгнал толкова. Вилиджери. Йо. Добре, това беше от нас. Чао. Чао.